Ето сега, колега, и тук даваш наляво, даваш там, където пише Автопарк. Трябва да миниш тия височинки, дето е за паркинг, кар паркинг, пише тук всичко. Так, минаваш. После стигаш тук долу, минаваш тук една бамбулна. Слизаш тук надолу, в смисъл няма къде да се объркаш. Слизаш надолу, виж тук това е първия вход, срещу мен е точно първия ход. Подминаваш го, даваш наляво и влизаш от втория ход, който е веднага вдясно. И ако той е той е отворен, виж там къде влизат колите. Тук влизаш. Където е колата, влизаме. Так, вземем билетчето и билетче е много важно, защото после, ако не можеш да излезеш, трябва да плащаш глоба. Так. И сега си на първия етаж, да речем. Виж, то пише P1, ако виждаш на колоната, пише P1. Сега завиваш тук наляво. Караш си като пич. Караш. И пише си киш, тук си ебава майката. Тук се спираш, се оглеждаш, да не стане фал. И тук се качваш нагоре и отиваш на втория. Реално на нас не трябва третия етаж, живеете изход е на третия етаж, но ако няма място на третия етаж, слизаш пак на втория, то си има навсякъде асансьорчета, има табелки, къде колко места има свободни. И после като искаш да излизаш, ще излизат втория етаж само. Тук там пакаш бележките, тук виж в ляво са машините за билетчета. Ето ги машините. Там можеш кеш, можеш с карта. Ефтино и не се притеснявай. Като дойдеш, може малко време да се опънеш в колата, така. И сега сме на третия етаж. И сега почвам да си търся място.